Предаването в развитие продължава с още едно интересно интервю. Филмовата индустрия през тази година показа много интересни тенденции. Филмите по много големи франчайзи не успяха да постигнат необходимите приходи. Най-успешните ленти за годината пък се оказаха изненадващи заглавия. Какви бяха тенденциите през тази година и какво да очакваме от бокс офиса през следващата? Тези въпроси обсъди редакторът ни Росен Стойчев с кинокритика Благой Иванов. Да видим. Първият ми въпрос е, дойде ли краят на ерата на франчайз киното, защото през тази година видяхме как и филмите на Марвел не успяха да достигнат очакваните резултати и мислята невъзможна новия филм също не се справи добре. Дойде ли вече времето на края на поредиците? Добър въпрос е и да и не. Някои поредици наистина се провалиха. Смятам, че повечето филми, които се провалиха, наистина говорим за сериозни провали, сериозни загуби, са именно част от франчайзи, най-вече на компанията Walt Disney, която тази година регистрира някакви рекордни загуби, възлизащи на стотици милиони долари. От една страна, супергеройски жанр, който не само, че се изчерпа, не само, че беше изключително агресивно експлоатиран от компаниите, основно Disney, пак казвам, но и Warner Brothers също. Дисни успяха да провалят един филм като Пети Индиана Джонс, който беше касово разочарование, но те провалиха и една много амбициозна анимация, която се казва Желание. Тя излезе есента и също беше на загуба. Невъзможна мисия, извинявам се, невъзможна мисия, който е в страни от това шарено и претрупано с дигитални ефекти кино, е филм и поредица, която се утвърдила през годините като много по-сериозна, защото там наистина се разчита повече на каскади и на реален екшен. И смятам, че там разочарованието може би дойде от това, че просто филмът не беше достатъчно, може би, удовлетворяващ за феновете. Той не е непременно на някаква сериозна загуба, но със сигурност е под очакванията. Всъщност прогнозите в началото на годината бяха, че филми като Невъзможна мисия ще ударят милиард, което не се случи. От друга страна обаче имаме алтернативи. Самият Том Круз чрез Топ Гън успя да вдъхне нов живот на бокс офиса преди една-две години, което си е индикация, че той самия като звезда не е омръзнал и такъв тип филми не са омръзнали. По-скоро има глад за такива филми и не смятам, че това ще бъде края на конкретни поредици, толкова колкото прекалибриране някакво на начина по който се снимат тия филми и на това, че много често тези филми са и политически платформи. Това специално го има при Дисни. Смятам, че това е една от причините тези филми да бяха провалени, защото когато в някакъв инфантилен супергеройски филм инкорпорираш твърде много наративи, които са външни, това след определен период почва ужасно много да дразни и да отблъсква публиката. Добре, а супергероите бяха горилото на киноиндустрията през последното десетилетие. Ако видим, т.е. те спасяха бокс офиса всеки път. Ако кажем, че те вече започват да омръзват, това би ли било проблем за цялата индустрия? Не мисля, защото индустрията никога не е разчитала само на един конкретен феномен. Супергероите са една преходна тенденция. Винаги е имало супергерои, окей, може би не винаги, но поне от средата на миналия век се правят филми по комикси, правят се филми с супергерои. Активно започва да се правят в края на миналия век и наистина последните 10-15 години е някаква безпощадна хегемония на мъже и жени, които летят с на метал. И много се радвам, че тези филми тази година се провалиха, колкото и да странно това да се радваш на нечи и провал, но аз не се радвам на това, че те са се провалили толкова, колкото на това, че ние имаме нужда от някаква промяна, поне що се отнася до мейнстрим. Значи тази година имаме 3-4 филма от DC вселената, които са абсолютно 100% провали. При някои от тях загубите възлизат отново на стотици милиони долари. При Дисни, респективно при Марвел, всичко се провали без, може би, третата част на Пазителите на галактиката, която пък от своя страна се представи добре, но под очакванията също. Смятам, че на публиката им писна от супергерои и това е прекрасно. Имаме нужда от някаква нова тенденция, може би от завръщането на някакви стари тенденции, които са били позабравени. Супергероите няма да изчезнат изцяло. Разбира се, че ще продължат да се правят такива филми. Те в момента се правят нови такива филми.
Така че това няма да изчезне напълно, но все се надявам, че ще се преустанови този монопол на супергероите, защото киното наистина ужасно много зацикли в едни много генерични, изключително повторяеми. Една толкова репетативна креативност има вътре, то дори не е и креативност. То е конвейер, който се прави по калъп и те с абсолютно по никакъв начин не могат да се различат един от друг. Проблемът е, че тези филми нямат творческа индивидуалност. Те са изцяло продуцентски мотивирани и беше въпрос на време този балон да се спука. А много актьори и режисьори критикуваха тези филми. Това как да го тълкуваме? Дали реално те наистина крадяха от интереса на по-различни жанрове, които не са толкова популярни? Или просто някои режисьори и актьори ги използваха като оправдание за собствени провали? Ами, специално Мартин Скорсезе, който критикуваше тези филми, той първо не съм много сигурен дали критика е точната дума. Той просто ги определи като увеселителни паркове. Те са точно това. Те не са точно изкуство по начина, по който киното може да бъде изкуство. Те са една програмирана машина за масови удоволствия. Нито повече, нито по-малко. Повечето от тях, естествено, че има изключения. Самия Скорсезе продуцира Жокера, който е комиксов филм, макар и не точно супергеройски филм, но Жокера, както можем да предполагам да се съгласим, повечето хора, които обичат киното, беше много повече от това, което са филмите от вселената на Марвел. Смятам, че при Скорсезе специално беше по-скоро изразяване на мнение по даден въпрос, повече отколкото оплакване от това нещо. Според мен и Скорсезе и повечето хора, които са от този бранш, си дават сметка, че киното има нужда от този комерциализъм, за да съществува. Няма как иначе. Нещо повече, комерциалните филми са една добра провокация за истинските артисти да направят нещо, което е форма на контракултура. Те са в една зависимост от двете неща. Артхаус киното и мейнстрим киното. Но не мисля, че някой сериозно може да тръгне да се оплаква. По-скоро може да се оплаче някой като Куентин Тарантино и аз мога да разбера какво има предвид той. Когато той направи Омразната усморка, Дисни бяха окупирали определени киносалони, в които той искаше да покаже своя филм, но вместо неговия филм да бъде показан за по-дълго време, той беше пренебрегнат за сметка на Силата се пробужда. Един изключителен блокбастър. Като казвам изключителен, искам да кажа, че е изключително популярен. И тогава мога да разбера раздразнението, защото в такива моменти трябва да има място и за другите филми, не непременно да бъдат толкова масови, колкото по-печелившите филми, но поне да има възможност да бъдат показани. Но това е една такава особена динамика, която съществува откакто съществува, може би, киното или поне откакто съществува киноиндустрията. И както според мен е глупаво да се тропа с кръче и да се оплакваш, че има фестивално кино, макар че не знам защо някой би се оплаквал, че има такова, но аз съм чувал хора, които говорят с пренебрежение към въпросното артхаус кино, така и обратното е глупаво да си прекалено претенциозен и да се оплакваш, че има масово кино и масово изкуство. Тези две неща са абсолютно невъзможни едно без друго. А като казахте за режисьори, сега с появата на видеоплатформите, много големи режисьори отиват да снимат филми за видеоплатформите, въпреки че не го искат. Но дали това не е логично, тъй като някои от тях искат прекалено големи бюджети за филми, които предварително се знае, че не могат да ги покрият и просто видеоплатформите остават единствената им алтернатива? Стриминг платформите наистина са алтернатива понякога, особено като си имам предвид, че Мартин Скорсезе, когато споменахме вече, се опитваше 10 години да заснеме Ирландецът. Един много старомодно направен филм и същевременно много скъп филм. И всъщност една стриминг платформа му даде тази възможност. До кога тази възможност обаче ще съществува е трудно да се каже, защото и самите стриминг платформи са своеобразен балон, който започва леко да губи позиции. Най-малкото, защото те инвестираха страшно много пари. Това важи за много стриминг платформи, особено в последните 3-4 години. За да инвестираха много пари, изляха много пари, за да могат да генерират съдържание и да привлекат, разбира се, последователи. Само че компанията Disney, например, постоянно губи последователи, защото ти като набираш на толкова много последователи с съдържание, което е изключително пешеходно, публиката започва да се отдръпва. В по-голям процент от тези филми, които сега се правят специално за стриминг платформите,
започват да разочароват системно аудиторията. Скорсезе прави такива филми с помощта на стриминг платформи, но той е Скорсезе. Той е много трудно може да направи лош филм. Докато повечето неща, които се генерират, особено що се отнася до сериалите, супер много отблъскват публиката, включително и споменатите вече супергерои, които в телевизията наистина са невъзможни за гледане. Толкова е ниско качеството. Смятам, че това е един ужасно сложен процес. В момента една буря, която се създава и която трябва да отмине, за да видим точно какви ще са пораженията и съответно, както може да се очаква, може да има и положителни страни цялото нещо, но е много трудно за предсказване. Самата COVID-пандемия изключително много повлия на тези процеси. Ние знаем, че хората се втурнаха към стриминг платформите по време на COVID-пандемията и същевременно сега, когато вече тази пандемия не е фактор, нейният отзвук продължава да е фактор. Хората сега осъзнават, че в тия стриминг платформи последните 2-3 години са се наблъскали страшно много глупости и в един момент се оказва, че нито вкъщи мога да гледаш нещо, кой знае колко качествено, нито по екраните. Следващите една-две години сигурно ще бъдат доста трудни, но това са кризи, които се преодоляват. Като говорим за режисьор Кристофър Нолан, той сякаш остана единствения режисьор, който само с името си може да продаде филм, без значение от какъв жанр или какъв тип е. Има ли други, които могат да го направят това, като Дени Вилньов, да речем, или Деймиан Шазел, или Нолан ще си остане феномен като цяло? Ами, за съжаление, Дени Вилньов и Деймиан Шазел не са особено масови режисьори. Значи, един от най-големите провали в последните години и един от най-големите провали в кариерата на Вилньов е втората част на Blade Runner, който може да е превъзходен филм. Аз адски много го харесвам, но той загуби милиони, защото той не беше развлекателен по начина, по който е развлекателен някой филм от поредицата Transformers, например. Филми, които гледаш и си изключваш мозъка, докато когато гледаш филмите на Вилньов, трябва да си особено фокусиран и всъщност да си включиш мозъка на някакъв дори още по-бърз режим. Колкото до Шазел, той също прави по-малко популярни филми. Тоест, те са популярни достатъчно, за да се знае името му. Ние сме чували за Вавилон, само че Вавилон също беше касов провал и то доста сериозен. Все пак Вилньов успя да навлезе в така блокбастър киното, поне така периферно с Дюн, който се прие добре, не беше супер голям хит на фона на това колко пари правят подобни филми, но все пак събрат пари и всъщност сега през следващата година ще можем да видим втората част на Дюн, за която се твърди, че най-добре. Все пак. Да, така е. Това със сигурност също беше фактор и сега се смята, че втората част на Дюн наистина ще направи дори повече пари от първата. Но нито един от тези режисьори не е режисьор, който ти гарантира бокс офис, за разлика от наистина споменатия Кристофър Нолан, който си е своеобразен бранд. Дори режисьори като Стивен Спилбърг снимат доста често филми, които са финансово разочароващи в последните години, а пък споменатия Куентин Тарантино прави филмите, които иска да направи, той има творчески контрол и някои от тези филми стават блокбастери, но той не може да се сравнява по никакъв начин с Нолан, що се отнася до брой зрители. Финални въпроси. През тази година, изненадващо вероятно, най-касовите филми са Барби и Супер Марио. Какво говори това за индустрията и какво да очакваме за следващата година? Дали пак ще има големи провали или все пак ще се балансира положението? Непосредствено преди COVID-пандемията, 2019 година, в топ 10 на Америка, не на света, на световния бокс офис, имаше 9 филма, които са минали 1 милиард долара. Сега през тази година в топ 10 има само 2. А тогава през 2019 цената на билетите е била 15% по-ниска от сегашната цена. Нещо повече, тези филми, които споменахме, супергеройските, бяха сред най-касовите. Сега няма нито един супергеройски филм сред първенците. Наистина, най-касови исторически, за малко. Да, наистина. Всъщност това, което се отличава е, че Супер Марио и Барби са адаптации по някаква интелектуална собственост, но не са част от експлоатиран и втръснал франчайз. И може би тази алтернатива, която търси публиката, доведе до техния успех. И това може би доведе и до успеха на Опенхаймер, защото Опенхаймер, да, той е исторически филм, но той тотално не е толкова атрактивен, колкото би се очаквало, когато гледаш някакъв
филм за създаването на атомната бомба, която атомна бомба я има във филма, но това изобщо не е причината този филм да е успешен. Съвсем други са факторите. Както споменахме, Нолан сам по себе си, но от друга страна публиката има нужда от алтернативи. Главна е за филми, които са различни от супергерои, различни са от Star Wars или, както споменах, Индиана Джонс също е провал. Тези филми, тези франчайзи, тези поредици бяха изключително съсипани от експлоататорската политика на компаниите, които ги притежават, и сега в момента се вижда, че има някакво пренасочване на интереса в друга посока. Между другото, следващата година ще се очаква да е доста лоша. Тази година в крайна сметка е с общ бокс офис под 9 милиарда. От 2009 година до 2019 бокс офиса световния никога не е падал под 10 милиарда. И сега се очаква, че може би през следващия този въпросен бокс офис може би дори ще е 8 милиарда и нещо. Т.е. дори по-нисък от тази годишния. Факторите са много. Споменатата пандемия, естествено. Стачките, които промениха и всъщност стопираха бизнеса и ще се отразят поне в следващите една-две години. И естествено, пак казвам, това политизиране на художественото кино и тези лозунги, които постоянно се проповядват от екрана, които също ужасно много отблъснаха аудиторията. И за финал само да погледнем към българския пазар. Тук нещата са малко по-различни. Сега, защото хората повече се интересуват, да речем, от комедии, обичат да гледат познати актьори. Това сякаш е нещо като гаранция за успех. Напоследък има и много спорове, както вие казахте, дали да се прави по-комерциално кино или да се търси по-независимо, което да цели по-различни неща, не толкова да е гледано, а по-скоро да обикаля фестивали. Какво в крайна сметка е решението? Няма абсолютно решение. Трябва да има място и за едните, и за другите. Между другото, фестивалното кино у нас тази есен беше изключително силно. Покрай Сине Либри и Киномания основно, които бяха доста така активно посетени от хора, които обичат киното, които също са зажаднели за разнообразие. Ние всъщност в момента, за да можем да гледаме някакво разнообразно кино, трябва да гледаме фестивално такова. Повечето неща, които се случват в киноафиша, са неща, които наистина те отказват. Сега, между другото, самия факт, че през декември излиза втора част на Аквамен, филм, който в първата си част направи над 1 милиард, а новия филм е някакъв тотален касов провал, е поредна индикация, че публиката има нужда от някаква промяна, от някакво нещо различно. Така че у нас, според мен, що се отнася до фестивалното кино, интерес е засилен, което много ме радва. Що се отнася до комерциалното, да, ние обичаме комедии, ние обичаме такъв тип неща. Нещо повече, един филм като Наполеон у нас е доста успешен, въпреки че Наполеон е един сравнително лош филм, който в щатите не направи почти никакъв фурор. Понякога е интересно да се видят тези разлики. Ние много гледаме, у нас много се гледат и анимации. Ние имаме българската публика, и това важи и за световната, но при нас не прави изключение. Анимациите много често са успешни, хората отиват със семействата си, групово и така. Така че има някакви определени жанрове и ниши, които са почти винаги успешни. Аз се радвам на тази тенденция да гледаме малко по-наситено, малко по-интензивно фестивално кино.